Ами, очудвам се, че ми задаваш този въпрос. В смисъл, повечето хора знаят, че това са София и Яна. Те са страхотни, обичам ги ужасно много. И наистина, всъщност, ако може да се каже, че имам приятели, то това са най-добрите ми приятели. И са само две момичета. Но те не са просто две момичета за мен, а те са ужасно много. Ам, и искрено се надявам цял живот да останем толкова близки, защото смятам, че малко хора могат да се похвалят с толкова истинско приятелство. И наистина има много така, много момичета, които на пръв поглед изглеждат като най-добри приятелки, но всъщност малко са тези, които наистина са готови почти на всичко едни за други. В смисъл една за друга, ако са две и така нататък. И много се дразня на хора, които почват да ми изброяват. Моите приятели са там 16-17, това са най-добрите ми приятели. И според мен това е компания, това не са най-добри приятели. И когато съм с тях, аз мога да се чувствам себе си. Аз се чувствам себе си, мога да бъда себе си. И знам, че на тях мога да споделя всичко, дори най-съкровената си тайна и че те няма да злоупотребят с това, което им кажа. И всички тези важни, малки, но важни неща за едно приятелство. Обичам ги ужасно много. София, ти си най-страхотният човек, който познавам. А, и знам, че винаги си ми била много близка и знам, че ще си останеш един от най-близките ми хора. Надявам, даже, може би, за сега си единствения. И Яна, и теб много те обичам, и ти си много лъчезарна, и винаги можеш да ме разсмееш и да ме развеселиш. И същото важи и за теб. В смисъл, надявам се да не се разделяме за никога. И един ден и на София и на Яна да им гледам бебетата и да им се радвам. И така. И да, така че те са страхотни, обичам ги много. И ако мога да се похваля с такова истинско, ти си щастлива, че мога да се похваля с такова истинско приятелство.